Нападателят на петимата курсанти Йордан Пенев остава в ареста. Районният съд в Казанлък постанови най-тежката мярка задържане под стража, защото има опасност мъжът да се укрие. Мотивите на съда са, че макар и с постоянен адрес, криминално проявеният Йордан Пенев не е живял там повече от 7 месеца. Считаме, че е налице реална опасност да извърши друго престъпление или да се укрие от наказателно преследване и тази мярка за неотклонение и задържане по стража е законосъобразната мярка в случая. Според Йордан, причината за случилото се е, че курсантите пречили на движението и го ядосали. Не съм посягал на хората, ударях колата и стръгнах. Приятелката на Йордан, Меглена, твърди, че курсантите първи ги провокирали. Като видяха, че не могат да ме изпреварват, почнаха да карат нервнично. Светеха, къси дълги, къси дълги. Викам, нещо става тук. Като ни задминаха вече, съм показа среден пръст. В неделя край Гурково криминално проявеният Йордан Пенев удари с брадва предния капак и стъклото на леки автомобил, който пътували петимата курсанти от военния университет във Велико Търново. Мъжът призна вината си, но твърди, че зад волана е била жена му. Заради противоречивите показания, тепърва ще се изяснява кой от двамата е шофирал автомобила.